ранга го изпуснахме, защото Топо Заков беше треньор, момчето имаше си изисквания, които аз ги подкрепях. Чиликов беше главен скаут, седнахме, Боримиров директор седва и казва, давам каранка. Окей, седиме на масата, Топо Заков се изправи и казва, хора, нали казахме, че няма да взимаме играч, който не сме го видяли на живо. Окей, каранга никой не го гледал даже, не го пуснахме и да го видим на видеото, разбирате? Това е ситуация, която тогава решено е така да се работи и край. Тогава си казахме, няма да вземем играч, без да сме го гледали.